Нека ви запозная, ако позволите. Това е Киро Кретена. Или поне така го нарече един популярен ежедневник. Това е историята на едно момче, което се качва на Черни връх на Нова година, на минус 15 градуса, по шорти, маратонки и една раница с допълнителни дрехи. И там на върха го изпращат с репликата. Нормалните хора се седат на Нова година вкъщи. И аз искам да попитам, кое е нормално? Това, което правят повечето, или това, което прави един човек пълноценен? Здрав, щастлив и работоспособен. Нека ви разкажа една друга история, която вие не знаете. Историята е на едно малко момче, което на 4 години се разболява от бронхопневмония. И така, то на 4 години почти не загубва живота си. Лекарите го изпращат с репликата, че той никога няма да може да възстанови дишането си по нормален начин. Тежи само 11 кг, когато напуска болницата. Съвсем скоро той развива алергия. Някой от вас има ли алергия? Хубаво, ако не много хора имат алергия, защото алергията има много неприятни симптоми. Трудност с дишането в носа, трудност човек така да поеме въздух, дразнение и така нататък. В очите, в устата. И това малко момче има тази алергия всяко лято. Времето си минава, той пораства и алергията преминава от полена в прахова. И така се задълбочават неговите симптоми. Той има много затруднения да поема дълбоко дъх, да има постоянно запушен нос, има замаяност и най-неприятното е смазващата следобедна отмора, която му пречи да функционира нормално. И той започва да търси различни решения. Започва със спорта. Полумаратони, маратони, високопланински утрамаратони, триатлон, тренировки по 130 км колело. Не помага. Опитва да гладува. 19 дни на вода. Това, за съжаление, също не помага. Променя домашната обстановка. Купува най-различни уреди за обезвлажняване, за филтриране на въздуха, сменя текстилите вкъщи. За съжаление, и това не помага. Допитва се до водещи специалисти, препоръчени. Те му правят редица тестове и накрая вдигат рамене. Това му помага. Един прост чай от коприва. Този чай от коприва временно облекчава симптомите и го кара да се чувства добре, но с времето алергията започва да се задълбочава. И така тя от времена през сезоните става целогодишна и почва да е много по-тежко бреме за него. Той усеща, че попада в един порочен кръг. Пие повече чай от коприва, алергията му се усилва и ситуацията излиза извън контрол. В него се поражда една дълбока тревога, че от ситуацията, в която е попаднал, излизане няма. Докато не среща този човек, това е Вим Хоф, холандец, който развива един метод, който съчетава постепенно излагане на студ, дихателна практика и практикуване на силата на ума. Той започва да практикува този метод и впоследствие го съчетава с други дихателни практики. И така промените започват. Запушения нос се освобождава и той почва да усеща разнообразието на миризмите. И той вече може да диша свободно. Той вече не е прегърбен и сгънат както преди, а може да ходи изправен и спокоен. Постоянната набрегнатост, която го следва през ежедневието, изчезва и той вече е далеч-далеч по-спокоен. Има много повече енергия до късно вечер. И да, тази следобедна умора, която го преследва тъйно изменно през годините, изчезва. И така той разбира, че само за няколко месеца успява да намери вътрешно решение за това, което се бори цял живот. Вече без симптоми, без хапчета, без нужда от чая от коприва. И тогава, вдъхновен от тези открития, той търси подходящи предизвикателства, за да изследва уменията и да ги споделя с хората около него. Едно от тези предизвикателства са многочасовите изкачвания на Витоша полуоблечен. И да, вече се досещате, качването на Черни връх беше само едно от тях. Да, Киро Кретена и момчето с алергията са един и същ човек. Дишането наистина преобразява живота на този Кирил, който освен атлет и дишащ, също, например, е
активен гражданин или икономист, завършил в университета в Манхайм. Да, това съм аз. И това, което искам да споделя днес с вас, е, че моят дългогодишен опит и учене ми помогна да осъзная нещо много важно. Качеството на живот е пряка зависимост с качеството на дишане, което ние имаме. Как това се случва? Всеки от нас има някакви стремежи, иска нещо да реализира живота. Как това ще се случи, като предприеме съответните действия? Кое обаче предхожда действията? Това са нашите мисли, които ги направляват. Кое обаче е по-силно от нашите мисли? Това са нашите емоции. Можем ли да се успокоим с мисли, ако сме силно развълнувани или напрегнати или разстроени от някое събитие? Много трудно. А кое предхожда нашите емоции? Това е нашата физиология. Можем ли, ако сме тежко болни, да сме радостни и щастливи? Ще ни е много трудно. Но кое е водещото в нашата физиология? Дали това е храната? Колко време може да издържи човек без да яде? Седмици, може би месеци. Колко време може да издържи човек без да спи няколко дни? Колко време може да издържи човек без да пие? Също вероятно няколко дни. Но аз, ако аз искам сега от вас да спрете да дишате, колко време ще успеете? Виждаме, че дишането е в началото на всичко. Първото нещо, което правим, като се родим, е да започнем да дишаме. И малките деца, тук имаше една такова днес, вероятно все още има, малките деца дишат по един пълноценен начин до около 5 годишна възраст. И понеже всички дишаме, колко подвеждащо е да си помислим и да забравим, че всъщност като всяко едно човешко занимание може да го правим различно добре или далеч не там, до там добре. Обществото въздейства на начина, по който ние дишаме, и изборите, които ние правим, са определящи за начина на живот, който ние водим. А той оттам въздейства на начина, по който ние дишаме. И по един неусетен начин ние се превръщаме, много от нас се превръщат в посредствени, а други в ужасяващи дишащи. Звучи ви странно. Така ли? Ами добре, нека ви го разкажа по този начин. Ние дишаме по един лош начин, следствие на което нямаме вътрешните ползи, които бихме могли да имаме от доброто дишане. Нямаме мотивация да развиваме тези умения у нас самите. И в общия случай всички ние хора имаме някакви нужди, които когато не намерят вътрешно решение, те остават незадоволени. И тогава в удобството и комфорта, начина на живот, който ние сме избрали, ние търсим решение извън от нас. Това може да е храна, може да са наркотици, може да са лекарства или може да е един елементарен чай от коприва. Обаче тези всички решения, тъй като са външни за нас, решават проблемите ни само временно или създават други нужди. И така нашите нужди остават незадоволени. За съжаление. Тези два порочни кръга оформят една безкрайна безизходица, в която ние се лутаме. Не си даваме сметка за вътрешната сила, която ние притежаваме, защото сме загубили досег с нея. И нека видим как е с вас това. Нека задаме ние въпрос. Кои от вас са се информирали преди днес за възможностите на дишането? Нека пигнат ръка. Единици виждам. Горе на балконите има още няколко. Добре, това са единици, може би няколко десетки човека максимум. А колко от вас са практикували една или друга дихателна практика? Добре, повече. Как се получи това? Чудесно, това е много добре. Истината е, че ние знаем колко пиксел е телефонът ни. Знаем колко хиляди километри има автомобила ни. Дори някои от вас измерват крачките, които изминават за един ден. Но вие знаете ли колко добре дишате в момента? И затова ви предлагам да направим един малък тест. Ще ви помоля заедно с мен да дишате в рамките на 30 секунди да преборите вашите дишания. След което да издишате, да задържите въздуха колкото чувствате комфортно и след което отново да вдишате и да продължите както преди. Готови ли сте? Започваме сега.
В рамките на 30 секунди бройте вашите дишания. Не променяйте дишането по никакъв начин. Просто преброявайте дишанията и издишанията, които правите. Едно вдишане и издишане губрим като едно дишане. 19 секунди. 23. Сега ще ви помоля да издишате и да задържите сега. И просто забележете кога ще се наложи отново да вдишате, когато усетите ясна нужда да дишате. Секунди. 25. 30 секунди. 35. 40. Добре, благодаря ви. Нека видя, кои от вас дишаха 7 или повече пъти в рамките на първите 30 секунди. Аха, добре. Така една съществена част. Знаете, вие в момента се чувствате в едно стресирано или възбудено състояние, зависимо от това как искаме да го интерпретираме. Колко от вас успяха да задържат въздуха до 20 секунди? Добре, това е една относително малка част, но все пак съществена. Трябва да знаете, че това е признак за едно относително нездравословно състояние. Колко от вас задържаха въздуха между 20 до 40 секунди? Така, това е така една съществена част. Добре. Все още вие не успявате да усвоите кислорода много добре. Имайте го в предвид. Тези, които са задържали въздуха над 40 секунди, вече може да се каже, че дишат по един добър или много добър начин. Важно е да знаем, че ние може да дишаме по начин, който не просто ни вреди, а ни носи много ползи. Кои, например, са те? Може да достигаме до енергия, може да третираме възпаления, които имаме в организма, да си помагаме при хранителни проблеми, да въздействаме на хормоналното отделяне, да си помагаме по един или друг емоционален начин, да стъпваме в по-добра връзка с себе си, да въздействаме на дейността на кръвоносната система, да се активизираме или успокояваме зависимост от нашето желание, да си помагаме на състоянието на мускулите, било то при болки или при нужда от промяна на стойката, и също така да си помагаме при психологически травми. Това са само част от ползите. А какви са предимствата на дишането? Учи се лесно, бързо, има резултат скоро. Ефективен начин за постигане на съответните ползи. Безплатно е. Навсякъде и по всяко време може да бъде практикувана. То е най-добрият, най-удобен начин да достъпваме до енергия. Няма негативни ефекти, ако се практикува правилно и зависи само от нас. Това последното най-много харесвам. Но как да се случи това? Дишането е процес, който е преобладаващо несъзнателен. Именно чрез превръщането му в съзнателен процес, ние реално достъпваме до всичките тези ползи. И моето разбиране е, че всъщност всяка една болка, емоционална или физическа, се натрупва при липса на съзнателно дишане и може да бъде преодоляна именно чрез такова съзнателно дишане. По два начина. В момента реактивно или в последствие проактивно. Реактивно съзнателно дишане. Това е умението ни да сме наясно с моментното ни дишане и да го променяме според променящата се ситуация. Или според моментното състояние, което искаме да постигнем. Проактивно съзнателно дишане. Това е умението да сме наясно с нашите централни нужди и зависимо от тях да избираме една или друга дихателна практика с една или повече конкретна цел, които имат въздействие върху нас след момента на практикуване. Какви видове реактивно съзнателно дишане има? Дишането се различава по отношение на неговата плавност, по отношение на неговата скорост, по отношение на съпротивлението, къде се случи то, в устата, в носа или в гърлото, например, дали издаваме някакви звуци, какво е съотношението между вдишвания и издишвания, какъв е ритъмът на дишането, дали използваме или по-точно какво усилие използваме докато дишаме. Това са само част от тези начини. Видовете проактивно дишане или те наречените дихателни методи. Вим Хоф, Бутейко, дихателната практика на йогистите Прана Яма, Сурдашан Крия,
биоенергийно дишане, холотропно дишане и реално много-много други. Но за да може да разберете най-добре ползите от дишането, трябва да ги усетите по себе си. Затова много за кратко, нека направим една много бърза практика. Да дишаме в ритъм 4 секунди вдишване, да задържим въздуха 4 секунди, да го издишаме за 6 и да го задържим за още 2 секунди. И така, нека започваме сега. Вдишайте. Задръжте. Издишайте. Задръжте. Дишайте. Задръжте. Издишайте. Може ли малко да увеличим звука? Задръжте. Дишайте. Може да затворите очи, ако искате. Задръжте. Издишайте. Усетихте ли някаква малка промяна? Добре, добре. Виждате, дишането може да ти помогне. Няма значение кой си, какво правиш или какви са целите. Въпросът е не дали, а как това може да се случи. И от вас зависи да търсите отговорите на тези въпроси, да се потопите в този необятен свят и да учите и практикувате. Защото дишането не просто може да промени живота ви. Дишането е живота ви. Затова дишайте съзнателно. Благодаря ви.